Така, 100 години 9 дена. Това е новата мангалес. Направо ме отказаха. 30 минути. На секунда. О, как те? Но лагва, бе. Така. Пен. Кинг. Трябва да правим кинг. Сега ти блокче, мога го взема. Добре, сега. Трябва да правим кинг. Как се прави кинг? И аз не знам как се прави кинг, затова питам вас. Така. Сега почвам с някаква простотия, е така на рандъм. Ама така много... Не. Е така. Какво направих, бе? Да, от и няма стане нищо. Сега представите си, това е робота на Чака. Като тук ще има вълна. Аз ще го направя така. Ще го направя някакво... Аз не знам. Нямам идея какво правя. Добре. Приемливо. Сега, помеждуто, не знам дали знаете, не знам дали са виждали видеа, нали има една игра, дето има там един маняк, дето отрепи един цар и той става на мястото на цара, абе би трябвало да ви излезе в YouTube. В момента се опитвам да направя нещо от този сорт, ама не баш. От времето няма и да ми стигне, ако искам да направя нещо от този сорт. Пак билд батъл. 3 минути аз още не съм надбил половината тяло.